Ще ме захампе някъде. То още на първия етаж на синьо. На прозореца е волтно. Или не? Да? Това не е ли чекнеш прозореца? Стича на ляво. От синьо е на жълт, зад жълто стича. Мале, треташката. На ограда на оранжево. Нов табъл. Покрив жълто. Дано поне да са лутнали да са ни събрали някакви работи. И това хе беше добро, между другото. Беше. Щеш да го вземеш? Това ми схопиш. Ке бойки има ли? Мале. Я Сама бойкина. Другия? Другия е на оранжево. Зад оранжево ме. това също. Има. 7 фърсте. Смолканче. Нямам една пиратка. Само 6 смолка, 7 смолка, това е. Тук има 2 пиратки на мен. 3. Идам. Мале, hard shift. Значи да. Мъже? Дел този мост май сме кросфайр до сега. Вчера също не успях. Там не ни скампи и ни избиха. Да. Най-доброто. Ай, сега винаги ще случи също. Ай, трябваше при жорката. Да, тук не мога да драйбаш. По-добре тук един. Ти уиш? Аз го казвам, защото не мога да стреляш, брат. Казва ги тия работи. Защото по принцип си мисля, че мога и за това. Може би е с ляв бутон. Безиган си бе, бачингите. Сега няма да не се обиждаш. Вземеш тази дача. Нокна един на оградата. Направо трябваше си ги забием. Трябваше. Да, мисля само два. Аз ще ги гледам. На къщата с червения покрив. Го нокнах. Не идвам. Отзади мисля, че излезах. Да. Нокнах един от дясно. Другия сигурно и този отзад. Вътре, в главната стая. Лош. Кола 4 човека. Още един опит в колата. Това при вас ли? Убихте ли го? Лъжи по моста. Да, това последния тук, да. Я точно ще падне. Това какво с панзарите стрелява? Не. Що? Оле, имаме пи Драгунов.
То сега обаче мога кампиш, ма бе, майки. Ай, заедно, с вас заедно е. Ако кампи, драй бай. Чай, че свърших патрон даже. Айде, дахте, че Phase 4 ще свърши живота. Ще спра на моста да чекна. Ма не ми се вярва. Не виждам за сега. Мисля, че най-добре тук да бандажвам и да карам в права линия. Абе, карай си, бе, пойто. Аре, колко дропове има така. Да, не май Жорка, че... Единия вариант е... Тук до оранжева има ли хора? Тук зад са има някакви смокове. Да, на оранжева има хора точно. Оранжева не мога Да го фършна. А, има един на ограда. Дай. Отвори отвор. Мисля, че са още двама там. Мога да пробваме ги биеме тях, ако искате. Ами, може да. 2 секунди. Да завъртиме така по waypoint-а. Не, съм пица. Оп, другият двор вече ми стреля. От тия на оранж. Че всички заедно. Ти отпред няма нещо си да се отвлече. Аз ма нямам кола. Не, имам. Не, да, what the fuck, имам. Ай, че пукнеме да го еба. Вече се стъкнах и настъкнах 30 пъти. Той е на ограда с глава. Найс. Тук някъде не снимай. Има обърнато купе. Те го строят. Тук пред мен е някъде. Около синя. Да еба. Май ма пушва? С фул плаща. Не, Да. аз виждам всичко. Може би около дърво ще пробвам да идем. Като затвори зоната, чакайте, като затвори зоната ще трябва да дойде до оранжево. И там ще не идвам. Ама аз не чувам смоковете, ти от кампа ще го строят. Най-вероятно си е... Те тук за това. Ако можеш не си. Това твой смок ли или не? Не. Дърво колко е в зона. Ще типа путката Лена, ще типа. 40 секунди тратиш Как не падна? и с колите направо трябва да бием оранжево. Аз гледах, за сега не видях, че е там. А пака! Той е в синято, човек. Гледах през цялото време, ама. Дим.
Тръгваме? Ммм. Той ли? Да. Yes. Те се бият в ляво от оранжево, оранжево гледах, нямаше хора, сега дано няма. Ей. Чува точно. Забием тук първата от ляво. Ако се спомням, почнем да въртиме към тия деца се бият, те са на ръба. Почвам, махам. Ето се смолко това. Оп, близък. Кросът към кара спона. Оранжево. Жълт. Отвън на оранжево. Нокнем. Нокнах Добре. помежду другите. Втория етаж на жълт. Нок на жълт. Още един там на... От техния отбор. Ти кой фъшна? На оранжево ли фъшна или отдясно? Между сградите. Добре. Имате ли булзон да фърмим там да пробваме да фъшна? Не. Как ще баунсне така? Май, трябва да дръпнем назад малко повече. Стигнаха си тук, то на жълто ще гледам крос аз. Нокнах кроса, Добре. два нока на жълто вече. Само един. Дака ти флъшна един, нали? Да, синьо има все още един. Да, последния. Или балкони. Умрях. Обаче тук се тропа покрай мен на оранжево. Умрях. Там имаше два нока на оранжево. Мисля, че... И то отиде на... Синьо втори етаж. С глава е май. Да, хила с глава. А трябва да внимаваме с тия от оранжев маркер, ще идват сега към зоната. Могат да идват право към нас. Или те след това стоят драго. Дали е пак роснем към оранжев маркер? Там мисля, че вече има човек на оранжево. Трябва мисля, че е така от тука... Ой, биха тръгнахте. Мисля, че насам не е играта, момчета. Да. На сини още има човек. Дай се върнем там. Секунда. Скочи от лявото. Нещо ще ни върти. Хваляте ми поне Дай два. кампа. Да, пушва ни то, дак. Горе-долу. Жълт. Има и линз покрай оранжево, внимайте. Дупката. Балкона един. На синьо. Внимават си. Кър. Скочи долото. Нокна го. Найс. И то умря тук в дупката на жълто. Но има хора на ново жълто. То некой ми го стилна, даже не разбрах откъде. Пария. На жълто още има човек. Нокна жълто. Един кросна към ново жълто. Майка ти дева, как го изпуснах. Пак. Ух. Linux. То линз дупката ли е? Къде е то? Не, жълто, дигат се. Linux се дига, сега ще дига. Добре, още не дига. Покрива, На баш покрива, покрива, баш покрива оранжево. Сега ще го сваля, чакайте. Метна нека бузна това. Хитнате, боди сега, бе. Легна. Аз кроснам компа. Добре. Чай му метна буза. Мой изкървя долу, значи
Един на покрива и на жълто, неговия. Мали, така много зле. Внимай в халето, че има. Жълт крос. Един влеза на синьо. Да. Нокна съм на оранж, Найс. мак. Него ли не? Да, трябва да Точно. държиме. Гилито, скоч! Оцелил съм го. На балкона скочи жълто. Държа крос. Найс. Нокна още на оранж маркер. Гилито умря. Да, те са инст. Тройката, да. Всен жив. Да, имаме, вижте, двама на халето, на оранжево и трябва да слизат са отгоре. По waypoint. Да, тук ще видях един на жълто. Надолу. На камък оранж маркер. Надясно върви. Има смол, Ударен значи, веднъж зад окей. оранжево, трябва да го убием, момчета. Добре. Той трябва, няма зона там. Ема един да държи, май. И другите. Ще държим. Е, тук точно зад това дърво е. Да, днес. Значи халето и open field. Зад жълто имаше някакъв смол. Пробвам да кросна на оранжево. Нокна, хале. Пуш. Халето един. На синьо му. Вътре нокнах един. Нямам Били пират. са това, значи. Може Да, да. още има. В задната част. Значи. Него. Да, пуш. Инст. Значи трябва да са другата част на това и трябва да кросва всеки момент от среща, от норд. Ето крос оранжево. Зад оградата обаче, от друга страна на улицата. Нокнат идея. Още и на синьо му. И другия зад червен. Върта ги отдясно. Влизах до мене. Нокна. Маде. Още има отсрещата на улицата. Отвънка на моето хале има един и то трябва да е последния. Дето. То игра спойлер. Ема, съм. Пред мен. Кросна. Зад синьо. Мисля. Добре, солото е до мен. Уест. Единичката. Да. Флаш. Не идвам отзад. Айде. IQ Games. Тук беше добра игра. Хареса ми. Потрошихме. Трика Девич. Ей. Нищо си не става с мене. Ще хвала пуша. Дайте рейс след 40 секунди. Аз отивам си към тогава.